Здравейте, аз съм Боян Марков, а вие сте със следващият ход. Темата на днешният епизод е: не е важно какви карти ти дава животът, а как ги използваш. На днешния епизод ще разисквам също така и темата: защо общественото положение не гарантира успех. Има различни видове хора и, както знаем, хората са много различни и човек при всички положения не започва с еднаква стартова позиция с останалите. Ние сме различни. Някои хора са богати, други са бедни, някои са високи, други са ниски, някои са дебели, други са клющави, някои са перфектни атлети, някои имат страхотна генетика, а други имат по-скромни възможности. Някои са много надарени интелектуално, други пък могат да свирят прекрасно на музикални инструменти, някои са много артистични, други пък са добри бизнесмени. И всеки спрямо своята позиция може да представи по най-добрия начин или пък по най-лошия това, на което е способен. Тук сега ще разисквам доколко според мен средата не е толкова важна, колкото обществото се опитва да ни убеди. Тя е важна, разбира се, до толкова, доколкото може да ти даде известни предимства или недостатъци, но от тук нататък ти си човекът, който решава, ти си човекът, от когото зависи и благодарение на чието действия в крайна сметка зависи дали ще има добър резултат или пък не. Някои хора се раждат в богати семейства и съществува едно клише, особено на Запад, в България не толкова, поради редица причини, най-вече защото богатите хора имат, разбира се, пари в повечето случаи, които са придобити незаконно, но на Запад обществата, обикновено богатите общества, има едно битуване, че богатите деца са разглезени и това би могло да бъде вярно, разбира се, в определени обстоятелства, но не е задължително да е така. Ако си богат, можеш да бъдеш разглезен, но също така можеш и да бъдеш много мотивиран. И от теб зависи как отговаряш на ситуацията. Защото ако използваш по най-добрия начин този добър старт в живота, който са ти дали родителите, средата, познанствата, които си създал и всички тези неща, които са важни, ако наистина ти си мотивиран, имаш енергия, имаш хът, имаш дисциплина, ти можеш да стигнеш много далеч в живота. Както и самият Доналд Тръмп, въпреки че е много противоречива личност и много хора не одобряват неговото поведение, но при всички положения няма как да отречем, че той е постигнал това нещо и самият той е пример в това отношение, като именно дете на богати родители, който знаем докъде е стигнал. Има я и другата версия. Бедни семейства, деца израснали в бедност, в мизерия, в нищета, в трудности, могат да станат изключително корави, както, например, много често можем да дадем пример за хората от северозападна България. Ние като хора, които сме видели 2200 с режим на водата и с всякакви такива подобни трудности, животът на улицата, всякакви такива неща, които могат да те калят, могат при всички положения много да те направят изключително устойчив, могат и да увредят, и има и страшно много примери за това нещо. Има хора с по-лабилна психика, които не успяват да се справят с напрежението, които се провалят, които стигат и до затвора, и до психиатрични клиники, и до самоубийства, и до хазартни зависимости, алкохолни, наркотични зависимости и всякакви такива неща. И да, няма значение дали си богат или беден, важно е как отговаряш на ситуацията, как реагираш, да бъде отговор, а не реакция, както е модерно да се казва напоследък, но то има много повече дълбочина зад това нещо, защото то не е просто да отговориш, ами да го направиш по начин, по който да бъде градивен, а не деструктивен. Нещо друго много важно, което също може да се разгледа като тема е, разбира се,
както казах и в началото на епизода, ние се раждаме с различна генетика, с различни способности. Има деца, чието родители са високи. Такива деца израстват високи в повечето случаи. На тях като ученици е много по-логично да им се отдават спортове като баскетбол или волейбол, отколкото на някои, чието родители са по-средни на ръст или пък ниски и съответно и самият той израства като по-нисък. И това са едни определени генетични особености. Не, че не би могъл някой, примерно 1,70 м да бъде техничен баскетболист и да вкарва тройки. Би могъл, но няма да е същото и това по-скоро е изключение, отколкото правило и конкуренцията ще бъде жестока. Но отново, височината, мускулите, атлетизмът, всички тези неща не гарантират успех, не гарантират увереност. Един баскетболист 2 метра може да бъде срамежлив с момичетата, може да се притеснява в определени ситуации, може да му е трудно да стане титуляр, когато попадне на по-високо ниво в отбора, само защото примерно не се е научил да знае как да си буиска. Обратното, някой по-обикновен мъж, 1,70 м, който примерно е клющав или пък има коремче, може да бъде много самоуверен, примерно, и да заговаря някакви жени или пък да стане добър бизнесмен, да постига някакви неща и така нататък. Тоест, отново, ръста, физиката, атлетизма, да, предимство са, помагат при всички положения, но не са гаранция за успех. Ето един баскетболист, например, ако застане в една дискотека, да кажем, особено най-вече ако е заобиколен от своите съотборници, защото това е social proof, няма какво да се лъжем и той може просто да отиде до някоя мадама и да каже здравей, аз съм и да се усмихне. Да, много по-големи са шансовете му да се получи нещо, отколкото ако някой по-обикновен мъж направи същото това нещо, но въпреки това пак няма гаранция. И тук опираме и вече до следващата тема, която ще засегнем, а именно темпераментите на хората. Хората могат да бъдат по-екстровертни или пък по-интровертни. В определени ситуации могат да комбинират, могат да бъдат различни, но отново екстровертността не гарантира успех, не гарантира оцеляване. И обратното, това, че си интровертен, не означава задължително, че си сдуханяк. Както знаем, има много социално така нелепи, неадекватни, както е модерно на чист български да се казваш socially awkward хора, но те не са непременно само интроверти. Има доста често socially awkward екстроверти, които наистина понякога е по-добре да замълчиш, понякога е по-добре да не казваш твърде много и при всички положения е важно как ще си изиграеш картите, защото това до голяма степен много повече определя всъщност твоята стойност, определя кой си, как се справяш, как можеш да се справяш. Ако си сангвиник, твоето предимство безспорно е много голямо, че можеш в някакви ситуации да започваш нови проекти много по-лесно. Могат и да ти омръзват, обаче е много по-лесно също и така. Можеш да бъдеш добър лидер, ръководител в определени ситуации, но можеш да бъдеш и нетърпелив. Можеш да бъдеш също така и по-повърхностен, можеш, разбира се, и така да доста добре да ръководиш някакви проекти и групи от хора. Съответно пък ако си холерик, това има своите предимства също, защото можеш да бъдеш много енергичен, можеш да бъдеш обаче също така и доста нетърпелив на моменти. Същото и с флегматичния темперамент, хора, които могат да бъдат много последователни, много постоянни, много спокойни, но пък на такива хора понякога може да им бъде проблем това, когато трябва да натиснат гъста. Същото нещо и с меланхолиците. Страхотна енергия за творчество, за създаване на нови неща, които изискват така творческа енергия, като писане, музика, актьорска игра, дори себевглавяване, но пък такива хора могат често да стигнат и до депресии, да се сдухат, да бъдат по-инертни. Така че всяко нещо, както казват американците, има трейд-оф, има положителни и отрицателни
неща и при всички положения е важно да знаем как ще използваме предимствата и да се опитаме да избегнем недостатъците или поне най-малкото да бъдем наясно с тях, да знаем как точно ще се развият нещата, за да можем да сме подготвени. Разбира се, темперамента е много важен, както и общественото положение, както и добрата генетика. Но понякога, когато липсват тези неща или когато могат да бъдат в някакъв ущърб, не е никакъв проблем, защото човек винаги може да компенсира. И не в лошия негативен смисъл, а по много адекватен и много достоен начин. Толкова сега от мен. Радвам се, че бяхме заедно. Това беше първият епизод на следващият ход. Ще се видим в следващият епизод на следващия ход, защото не е важно какви карти ти дава живота, а как ги използваш.